Здравейте! Нещо, което ме потикна да еволюираме в Мистер Карс, беше това, че в Америка няма всички автомобилни марки, а знаете, някои от нас са доста големи фенове на някои от европейските брандове, като говорим в случая за Peugeot. Иначе в Америка мачко, пичко и елхичко не е мълбат. Тук става въпрос за 2018 година, 1.5 кажди, 120 конски сили, 239 000 км, колата е закупена от Франция. Има минимални щети по нея, по купето, иначе като салон, като работа на двигател, скорости е абсолютен топ. Колата отново е закупена от банка. Виждате състоянието, в което е при нас на автосалона ни на околовръстен път 86. Абсолютно безупречно. Да, има нужда от малко PDR, да се пулпане, пастира и така нататък, но автомобил е веднъж. Както винаги, се опитваме да ви зарадваме. Цената 31 900. Знаете, че винаги ще искаме да ви направим щастливи. MrCars.bg MrCars.bg